Здравейте, приятели! Аз съм Ем и днес реших да ви направя едно малко по-различно ревю, тъй като това не е нов проект, това е един албум на 4 години вече, да. Мисля, че тази година стават 4 години, откакто направих този албум. И тъй като доста често обсъждаме в групите как изглеждат албумите ни след известно време, след като се ползват интензивно, реших да ви покажа всъщност как изглежда един мой албум след доста дълго време и доста голямо ползване. Имайте предвид, че този албум беше първата ми работилница за албум и съответно обиколил половина България с мен. Включително са го разглеждали страшно много хора, т.е. наистина е бил интензивно ползван. И сега, като начало, това, което забелязах е, че отвън не мога да кажа, че има някакво износване. Може би малко отзад, съвсем тук в това ръбче. Виждате ли как малко му се е забелило ръбчето, защото не се е залепило добре върху панделката. Но иначе не мога да кажа, че виждам нещо чак толкова фарпантно или нещо да се е деформирало или да му е станало нещо от времето. Не знам дали знаете, но Елито е с Шарка и съответно си е вкъщи с мен. Затова ще видите малките ръчички тук и там. Тя смята, че гривничката, която съм сложила да закопчая албума, е изключително красива. Така, по корицата не мога да кажа, че виждам нещо, както виждате, перличките са си останали на мястото. Не мога да се спомня дали имаше нещо друго, което да се е отлющило, но не виждам. Единственото, което виждаме, ето тук това цветенце. Ето тук малко се е смачкало, но просто защото, пак казвам, това е албум, който много е бил разглеждан, много е пътувал, смисъл, много е видял, както се казва, но няма нещо фрапантно, поне аз не виждам. Сега, за копчалката, която реших, че ще е много забавно, ако си направя такава закопчалка тип гривничка. Както виждате, по нея абсолютно не виждам нищо да се е случило. Това, което много ми харесва, тъй като аз ползвах съвсем обикновен... Това беше съвсем обикновена гривничка, която аз доукрасих. Мислех, че с времето тя ще се излющи. Нали знаете как... по-евтините метални украшения се излющат и стават зелени, но всъщност тя е запазила бляска си, което много ми харесва. И така, започваме с първата страница. Нещо, което веднага ми прави впечатление, че тук малко ми се е подгънало флагчето. Аз нарочно го бях оставила така да е свободно. Може би, ако го правя сега, бих го залепила. Даже си мисля, че сега бих го залепила, за да не е така 3D. Но тогава смятах, че е изключително красив ефект и че ще седи много, много елегантно. Друго нещо, което мен ми направи добро впечатление, аз си мислех, че този джоб ще се деформира изключително много, защото тук сложих теста си за бременност. Но всъщност той седи доста добре, не виждам някаква тежка деформация, смисъл, той е огънат, естествено, аз така го направих като начално, за да може да хване това и съм много изненадана, че всъщност нищо не му се е случило. Нещото, което най-много ме дразни е, че панделката ми, въпреки че я бях изгорила, вижте как се, може би не съм я изгорила достатъчно добре, защото тук вече много бързах и беше много късно и съответно се е разбридила леко, което не ми харесва. Мисля, че ще ги подменя направо изцяло, за да не ме дразни, че са така грозни, но иначе не мога да кажа, че нещо се е случило, нито пък, че снимките са по някакъв начин са се залепили, което много-много ми харесва. Така, ето сега ще видим и другата. Това е ето тази. Както виждате, няма абсолютно никаква... как да кажа, никакви повреди по снимките, което е много добре. Продължаваме с следващата страница. Тук аз не виждам някакви... проблеми. Единственото, което ми направи впечатление, което може би е хубаво да имате предвид, че тази перличка тук се отпечатала, ето тук на другата страница. Виждате ли? Интересното е, че тази горната се отпечатала, а пък тези двете долните не са. Но, може би, защото те лежат по-скоро върху ето тази черната част. И затова не са се отбелязали. Но тук се отбелязала и може би в бъдеще, да, ще ограничим слагането на перли, защото все пак не искам да се съсипва до такава степен. Сега тук има едно ето такова допълнително инсърче, което сложи, което изненадващо, може би защото това е по-късичко и това не стърчи толкова много, това се е всъщност доста добре запазило и няма никакви повреди по него, което е страхотно. Така, продължаваме с следващата страница. Тук имаме едно прозорче.
Нищо не забелязвам на пръв поглед. Да видим като отворим. Нещото, което веднага ми прави впечатление. Ели, дръпни главата. Благодаря. Ето това тук. Малко самата снимка ми се е разлепила. Сега не мога да си спомня по това време с какво точно лепях снимките. Дали само с двойно, дали с комбинация от двойно и лепило, или само с лепило. Не мога да се сетя, но каквото и да било, тук е направило малко въздух и леко се е повдигнало, което не е много приятно. Но мисля, че мога да го оправя, ако пъхна маничко лепилце. От всяко положение не е нещо толкова страшно. Сега минаваме на следващата страница. Това е страницата пощенски плик. Естествено. Ето тук имаме още едничко такова. Много готино. Лена. Което пак не мисля, че нещо много му се е случило. Даже се изненадах, че копчетата все още не са паднали. Макар, че малко ми се струват нестабилни. Но не са паднали, което знам, че някой се беше оплакал, че всъщност копчетата падат след време, но аз ги лепя, вие знаете, аз съм правила и клипче на тази тема, аз ги лепя с комбинация от двойно лепящо и горещи лепони, явно действа. На тази страница тук, слайдър елементчето е нещо, което има доста износване, доста в моите очи естествено, и това е, че тези тук, въпреки че са двоен картон, пак леко са се, виждате ли, леко са се смачкали ето тук в ръбчето, където всъщност е дърпалката, тъй като това нещо има доста дърпане напред-назад. Това беше един от най-интересните елементи, си спомням и на работилниците. Всички искаха да го видят, да го разгледат и мисля, че може би за това тук доста се е износило сега. Ако бих го правила сега, може би бих направила някой по-голям, по-разлят елемент, който да няма толкова проблеми и може би бих сложила даже 3 пласта картон, просто за да съм сигурна, че всичко е наред. Тук имаме още един инсърт. Сега този, мисля, че го направих по-голям или тук съм сложила по-дълго. И затова ето тук има една идея на мачкан. Наистина една идея. Дали ще се види на камера? Надявам се, че го виждате. Аз го виждам. Знаете, че това е най-важното. Аз да го виждам. Сега другата страна беше изчезнала. Тук съм си водила записки, за да си ги прехвърля след това. Кога е това след това? Все още не е дошло. Но пък поне си ги имам, защото идеята на тези албуми, вие знаете, е да си запазите не само снимките, а и спомените към тях. Съответно, аз описвах доста подробно всички случки, събития от бременността. Ето такова нещо бих направила. Защото ето това, например, тази дърпалка, не се е изобщо износила. Тя е само двойна, т.е. от двете страни съм сложила картон. Пак е същия картон, но може би защото е по-разлята и по-голяма, няма никакви проблеми с нея. Ето, давам ти да видиш, мама. Нещото, което много се е износило, е ето това. Не, чакай! Чакай, сега ще го прибирам. Добре, така. Добре. Нещото, което много се е износило, е ето това флагче, което тук малко му се е щупило ръбчето. Сега вече знам да не правя такива елементи, които излизат извън страниците, но тогава, понеже това ми беше дни от първите албуми, просто го намирах за нещо много красиво и много елегантно и смятах, че е много красиво, много така хубаво седи. Нещо, което забелязах, е, че тази страница се е огънала, виждате ли? Не е нещо страшно, не е нещо... Чакай, не сме стигнали още до там. Не е нещо много, но явно се огънала просто от тежестта на останалите страници. Не мисля, че е нещо, което ме дразни, но просто да имате предвид. По-плоските страници с по-малко елементи, мисля, че просто този прозорец елемент е много тежък и може би за това се е извила по този начин и се е огънала. От другата страна е доста изчистено, това е просто едно капаче. И... честно казано, тук износване не виждам абсолютно никакво, включително тук. Това дали го бях направила така, че да се подпъхат? Не съм. Не виждам тук някакво износване, така че това е много добре. И продължаваме с последната страница, където пак са тези моите любими джобчета за такчета. И тук пак имаме същото нещо на снимките. Много ме дразни. Трябва да се пробвам да отлепя една снимка, за да видя с какво всъщност съм я лепила и защо ми се е получил така. Значи съм я лепила с лепило. Лепила съм ги с лепило. Сега вече, начинът по който лепя снимки е с двойно лепящо. Комбинация от двойно лепящо и малко лепило. Тъй като
С времето установих, че всъщност течните лепила, дори много гъстите, както са нитата, за съжаление реагират с фотохартията и правят ето този, това набърчкване, което не е никак красиво. Това за жалост е нещо, което ще трябва да измисля как да оправя. Може би ще ги направя наново тези тагове. Но пък не виждам да им са се счупили ъгълчетата или самите тагове много да са се изкривили. Само снимката заради фотохартията се изкривила, така че не мисля, че е толкова страшно. Така и стигнахме до последната страница, където отново не виждам никакво тежко износване. Аз очаквах, че тази безопасна, не безопасна игла, ами кламер, ще направи някакъв проблем, не знам защо, но се оказа, че всъщност няма абсолютно никакви проблеми с него, той не се е отпечатал, той реално, може би защото лежи на, виждате ли, не знам дали виждате, може би защото лежи на панделката и не се е отпечатал. Аз сега не бих сложила такова нещо, защото знам, че това от отсрещната страна, ако беше страница и картон, щеше да се отбележи. Но на чист късмет този път ми се е разминало. И тази снимка, а от това ми е едно от изследванията. Тази снимка, интересно, не ми се е подула изобщо. Пак казвам, някои фотохартии реагират, някои фотохартии не реагират. Вижте, тази няма абсолютно никакво, никаква деформация. За сметка на тази. Шанс. А пък, както виждате, седят буквално на едно и също място. Така че не е... Ето, виж. Така че не е като да... Да виждам друга разлика, но явно, тъй като аз не съм ги принтирала всичките наведнъж, а ги принтирах на няколко пъти, възможно е да съм хванала и други... как се казва? Да съм имала снимки с различно качество или пък просто на едната да съм сложила повече лепило или по-малко. Не знам, не мога да кажа със сигурност. Но това е моето албумче за моите 9 месеца. Както виждате, 4 години по-късно. Не мисля, че е в много окайващо състояние. Ще ми е интересно да чуя вашите коментари и дали вие сте си виждали албуми от преди една-две наброй години. Оставям ви с две предложения от мен. Не забравяйте, ако все още не сте, да се абонирате за моя канал за още интересни и вдъхновяващи клипчета. Това беше всичко от мен за днес. Чао-чао и до скоро!